2000 евро, Сваровски. Да. Така каза шоу. И така, мис Бургаско надиграване 2017, Брестник Брестничко хор, Екатерина Осунова. Заедно с вашия приз, моля ви, защото до вас ще имате сте. Аз съм изчакайте, моля ви, изчакайте до вас, ще дойде и мистер, така да изглеждате внушително. Вие не, свинята. Така. И мистер Бургаско надиграване 2017 от Белонога Пловдив Иван Колев. Заповядайте. Мъжкарско и царско излъчване. Ето така се прави. Следвай направо ще снимки. Носете си със здраве тези корони, за спомен от Старопрестолно царско Велико Търново. Продължаваме с следващата награда, тя е на организаторите. Организаторите на Бургаско надиграване присъждат своя приз за цялостно представяне на фестивала на клуб Сборенка София. Наградата на спооществователите от Болярка. Ето виждате този набор от Великотърновското пиво и той е за Сънден София. Заповядайте възможно повече хора да я получите от Сънден. Тя по-отвидят само в Парижин, където се казва, че мъжете да дават двойките за помощ. Ще помагате след фестивала. Така, и една вкусна награда от фирма Чех, вкусните колбаси, са за народния ритми Сливен. Достоен човек ги получава. Имат колеги от Випрома, ето ви мезето. Точно такова. Уважаеми госпожи и господа, наградата на кмета на община Велико Търново. Тя се присъжда от общината като съорганизатор. Плакет, спомен от крепостта Царевец, през папие и, разбира се, финансов еквивалент за група. Ще гледам тук изгубих при мен. Да, Гайтан и Пловдив. Заповядайте, след това минете да оставите вашите данни, за да може да ви бъдат преведени и ни съдат от община Велико Търново. Продължаваме с четирите клуба, които са отличени за хореографска разработка. На четвърто място да се организира само. Четвърто място превеждаме още
веднъж и сравняваме, да. Четвърто място Брестнишко хоро, село Брестник. Трето място. Господин Колев връчва на Цоховци, София. Второ място. Власт Талчев връчва на Славянци Славяново. Първо място господин Занев. Връчва на Школа за народни танци Искър София. И така, както винаги, най-важните 4 състава, където има най-много участници, най-титулованите призове, са за българско хоро. На четвърто място, клуб за народни танци магия от Илия на Сандански. Едно съобщение, всички, които сте от първо до четвърто място и изпечели наградата на кмета, моля след като приключи награждаването, оставете своите банкови сметки, тъй като сумата ще бъде преведена по банков път. И така, трето място, господин Заев връчва за клуб за народни хора Веселото хоро Велики Преслав. Второ място. Клуб за български хора танци Войводи и Варна. Добре, с това приключи фестивалът Бургаско отиграване. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Първо място не се присъжда. Пирински Нани Сафот. Господин Колтовен връчва наградата на победителите. Така ще отиграваме Пирински Нани Сафот. Освен, че да оставите вашите сметки, моля всички обличени, мистер, награда на организаторите, болярка на кмета, хореографска разработка и коно, заповядайте със своите призове тук за обща снимка заедно с организатори. Заповядайте за обща снимка всички обличени, всички призьори със своите грамоти. А за всички останали, които не получихте призово отличие, тази вечер от кмета на община Велико Търново подарък. 21 часа безплатно излъчване звук и светлина Царевец, Царевград Търново. Заповядайте. Заповядайте и утре в 9:30 на днеския конкурс, четвърто издание нашите малки и големи танцори. Призьори се стави с грамоти. Отпред. Разделът право като.